Добре. Добре. Антоне, искам да ми купиш един морев. Чакай. Ай, стига, бе! Чакай! Нямам думи! Майка му, бе! Шака на глупост. Значи, ако не ми казваш да с 24 часа... Виж какво съм направил, каква глупост. Нали това? Не. Ако искаш да си правиш готини селфита, мисля да си купиш iPhone. iPhone? Кристиян Вълков. Вземи iPhone. Но, ако искаш да снимаш пред огледало, купи селфи. Чакай. Добре, значи днеска ми е гадния ден, трябва да почнем с тъпата си хата. Значи нямам никакви пари в мене. Нямам никакви пари в мене. Ти може да се избереш. Той не. Той няма. Що Аз пак? само на тебе съм обещал, не съм обещал на никой друг. Как купи на Анита? Не, да, са да не се пусни. Ще му. Не, него не се пусни. Тин. Защото вчера, нали, пак позорва. Колко съм гърнали съм. И моля се махни се тук, че смърдиш. Колко пари? Не, отиди на другата. 68 минута на срещата с 2-0 за Етър, голмайстор номер 4 Георги Александров. Колко пари имаш? Може да видим. Да се сметна колко пари. Ама не всички да ги кажа. Няма. Няма. Аз само... Без да ма избори. Не може да Де му ти баш? Моля ми ти гледаш. Аре, казвай. Хубаво да ни харча паричи.